Прекрасни мои богини, тъй като много от вас ми сигнализираха, че днес вие разграбвате билетите с огромни шепи, не сте успяли да се справите с промокода. А ако действително е така, пробвайте още веднъж. А ако не успеете, има още няколко часа до полунощ. Просто ни пишете или ще ви пуснем фирмената сметка, преизчислете си 30% намаление от различните видове билети. Пишете промо билет като основание, имената, имейла ви и ви го разпращаме. Ползвате си отстъпката до тази вечер по нощ. Толкова много билети раздадохме днеска. Толкова мои любимки ще дойдат. Боже, какво чудо ще стане на 7 юни. Най-разкошните жени на тая България. Ще обединим жените от цял свят. Ще летят за това събитие. От прекрасни по-прекрасни. Толкова приятно ме изненадахте днеска. Най-големите ми любимки ми писаха, че ще дойдат по чудо. Много бяха заети, ангажирани с бизнес, обучение, какво не. И изведнъж случайно, точно на 7 юни, те ще могат да дойдат на моето събитие, на нашето събитие. Разграбвайте, обичам ви. Айде да дигнем това България. И не само България, вибрацията на планетата толкова ще бъде могъщно, че всички ще ви завиждат, че сте били на това събитие на живо. Обичам ви. И сега, сериозно. Ако наистина има проблем с промокода, макар че от екипа потвърдиха, че всичко е наред, но имате затруднение, плащането с карти до полунощ, натискайки промокод. Има едно синьо бутонче, вземи промокод, пишете лайв и ви излиза отстъпката. Ако не успеете, на фирмената сметка просто си пуснете сумата основание, промобилет, имената, имейла. Обичам ви. Утре сме, нали знаете, утре има лайв. Как да се възстановиш след емоционално унищожителни отношения, след предателство. Обичам ви много. Утре ще бъде много интересно. Цяла България пак ще гледа и ще говори за нас. Онези жени, които променяйки себе си, променят света. Обичам ви. До довечера. Купувайте, взимайте с отстъпки. Утре си е на редовни цени, но който иска ще си дойде на всякаква цена, защото това, което ще преживеете, няма цена. То е безценно. 7 юни, чакам ви, обичам ви. Ще дигнем НДК, ще дигнем България, ще бъде супер шоу. Знаете ли, че сега ми започват репетициите? Едни огромни златни крила, 2-метрови ще нося, аз в центъра ще ме спуснат на сцената. Какви танци ще бъдат и какви ритуали. Обичам ви, момичета. Влизам в бизнес среща.